Сега сме в един резерват, ето ще да гледаме животни. С страшния самолет пътувахме и сега сме в едно Land Rover-че с 4 реда седалки и започваме да зяпаме направо, наляво, надясно. Да. Нашите четки, които са влезли в Фереро. Фереро? Другото, кой е гледал да Ето така изглежда африканската савана. Не е като по National Geographic. Има яко буш.